Здравейте, аз съм Борис Деспотов от 3 Б клас. Здравейте, аз съм Пресян Тодоров от 3 Б клас. Здравейте, аз съм Себастин от 3 Б клас. За какво ще говорим днес, Преси? За чистия въздух. Какво знаете вие за чистия въздух? Знаеш за чистия въздух, Себо? Аз за чистия въздух знам, че се замърсява с природни бедствия и с човешките дейности. А ти, Преси? Аз знам, че се замърсява от избухвания на вулкани. Аз пък знам за въздуха, че видовете му замърсители биват физични, химични, биологични и механични. Какво още знаете за въздуха? За въздуха знаем, че когато стане пожар, от пожара газа отделя токсични вещества, мръсни газове и те общо се наричат замърсители. Пожара също може да предизвика, мръсният въздух също може да предизвика различни болести, например различни видове рак, отровяне на белите дробове и други. Ти какво знаеш за въздуха? Аз знам за замърсяването на въздуха, че енергетиката замърсява най-много. 70% от енергетиката се прави от въглища, които като се изгорят, се пукат на малки частички и те замърсяват повече. Това пък, което аз знам за замърсяването на въздуха, е, че ако цялата човешка дейност спре, е достатъчно да изригне само един вулкан и ще нанесе същите, че и по-големи щети. Както е показано на тази снимка на активен вулкан, вулканичните изригвания създават много щети на въздуха, наред с пожарите. Други неща, които нанасят щети на въздуха, знаете ли кои са? Те са изкуствените замърсители, свързани с човешката дейност, като моторните превозни средства на тази снимка, фабриките на тази снимка или изгарянето на различни дървесни маси. Различните замърсители, свързани с човешката дейност, са още електрическите централи. Най-честите замърсители на въздуха са въглероден диоксид, въглероден оксид, алдехиди, радиоактивни вещества и тежки метали. Вие какво знаете за пречистването на въздуха и как можем да запазваме повече чистия въздух? Аз знам, че можем да заменим енергетиката си с ядрена енергетика. Тя пази нашата планета повече. И също така в океаните планктоните и водораслите също пречистват нашата планета. А ти, Себо, какво знаеш за пречистването на въздуха? Аз знам, че дърветата пречистват много въздуха. Те отделят кислород и пречистват водата, въздуха и други неща. Това знам аз. Довиждане! Благодарим за отделеното време. И не забравяйте да пазите природата.